Къде, ма? Къде бореш толкова? На море. Къде? Глух ли си тебе на море? На море. Свършиха е бачите в нашия град. Тапанар. Тапанар. Ей, бе, много си просто. Много си просто. Аз съм тапанари. От тук целият град. Нека да отиде там. Както ги е подкарал, поне да изкара някой лев. Айде, мол, спил. Отивай ти с нея. Лъжи им тебе, кой ще вземе. Не издържам повече. Махам се от тук.